Здравейте, приятели на Мистер Карс! Днес правя директно включване от офиса, като сме намерили тук за вас няколко доста изгодни обяви на автомобили из Европа и Щатите. Като първата кола, която искам да разгледаме днес, е именно BMW X5 2020 година, плагин хибрида 45E. Автомобила разполага с B58 мотора, който, както на повечето фенове на марката и на този конкретно автомобил, им е известно, че това е един от най-здравите и най-сполучливи мотори, които BMW прави в последните няколко години. Автомобила, който днес разглеждаме, наистина, ако така мога да се изразя, е една повече от изгодна оферта, понеже колата е с пълен пакет, както интериорно, така и екстериорно. Black on Black, Shadow Line, с тъмни джанти 21 цолови, с ПМ волана вътре, доста запазена кола на 137 000 км, като разполага, както казах, сем волан, цяла панорама, доста екстри към пакета и цената, на която може този автомобил да бъде закупен веднага, доставен с всичките транспортни такси, такси към продавачи и крайна цена в България, цената на тази кола ще бъде 42 800 евро. Следващия автомобил, който ще разгледаме, е Toyota CHR 1.8 бизнес хибрид. Колата се намира в Италия на покупна цена от 13 800 евро. Следващия автомобил, който сме намерили тук, е в Флорида. Колата е 2017 година, Audi Q7 Premium Plus на 98 000 реални мили с ориентировъчна крайна цена до България 37 000 лева. И последния вариант, който днес ще ви покажем, е 2017 година Mercedes GLS 450 форматик на 131 мили с крайна цена до България след всички разходи 18 850 долара. Автомобилите са на търг след няколко дни, така че няма много време. Може да се свържете с телефона, който ще бъде поставен долу под видеото. MrCars.bg